Какво? Че смесиме ли удоволствието с работата? Само трябва да минем през една църква. Не, през никаква църква няма. Ще минем през църква. Не, не ми обяснявам. Имам работа в църква. През никаква църква няма да минавам. Йо, попе. Подписвай. Ти си грешен човек, отче. Ще ти дам една минута да се помоли за греховете си. Прости, моля. Не на мене се моли, бе, на него, бе, менте поп. Той прощава, аз не мога. Росене, какво? Пак ли ти стана патката?